Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Купкабакум. Това е месечният ни отчет и сега ще ви разкажем какво свършихме през ноември. С радост споделяме, че асансьорът вече е монтиран. Удобство, което ще бъде от полза на бъдещите собственици. Завършихме работата по настилките на терасите и балконите. Сега сградата изглежда още по-завършена и функционална. Завършихме работата по подовите замазки, които ще са една здрава основа за следващите довършителни работи. Работим усилено по подготовката за поставянето на парапетите на балконите. Елемент, който не само ще подчертае модерния стил на сградата, но и ще осигури сигурност за всички обитатели. Освен това, благоустрояваме и прилежащите зони около сградата, за да създадем уютна и красива среда, която ще вдъхновява и радва. Продължаваме с оформянето на общите части, за да ги превърнем в комфортно и стилно пространство, което ще посреща своите бъдещи жители. Както виждате, строителството на клубна сграда Купкабакум върви с пълна сила. Доближаваме се към завършването и възможността да ви представим вашият мечтан дом. Следете нашите новини и следващите актуализации.